Трябва ли поезията, която е световно признато изкуство, да има свой отделен ден и защо? Това попитахме библиотекарят в отдел заемна за възрастни на Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев, Валентина Вълчева. Очевидно някой някъде е решил, че поезията има нужда от този ден. Всъщност не точно самата поезия, по-скоро ние имаме нужда от този ден, защото на този ден всъщност се подпомага, така да се каже, езиковото многообразие по света, чрез поетично изразяване. ЮНЕСКО смята, че по този начин може да популяризира повече чужди езици по света, да получат популярност и в крайна сметка не на последно място да отдаде някаква почет, някакво уважение към поетите, към тези бардове на човешката душа. Целта на това начинание също така и да напомни за ролята на поезията в изграждането на едно общество, на една култура, защото ние колкото и така да не я забелязваме през повечето време, тя е някъде наоколо. Поезията формира човека още от най-ранна детска възраст, детските стихчета, детските песнички и така нататък. Тя всъщност обединява в себе си две изкуства. Тази на езика и тази на музиката. На римата, на ритъма. И има една особена сила. Тя покорява две много трудни за завземане територии. Тези на човешката душа и човешкия ум. Колкото и да е технократ един човек, колкото и да не е ориентиран към поезията, винаги поспира, когато чуе мерена реч. Поезията, освен всичко останало, може да служи и като своеобразен мост между различни народи, етноси, религии, култури и дори цивилизации. Често се случва ние да се изненадваме каква поезия пишат народи, за които имаме много малко или никаква информация и смятаме, че те нямат толкова високо развита култура, като нашата западната. Западните култури имат едно така малко пренебрежително отношение към народите, които те първа градят своя култура или които са започнали по-късно да градят своя култура и своя структура. Винаги оставам изненадана, например, когато попадна на стих на поети от изтока, които така може би рядко се превеждат на български, но те имат една много философска, много дълбока, много насочена към човешката душа поезия. И може би оттам трябва да започне опознаването на тези народи, които сега ни плашат с разликите, които има между нас. Фондовете на Видинската библиотека, които съдържат над 270 000 библиотечни единици, са богати на печатни издания с мерена реч, като стихосбирки, поетични антологии и други. Те могат да бъдат открити във всички отдели на културната институция.